днешния преди обед нашият репортер Ирена Григорова ни е подготвила много интересен епизод на поредицата Мистичната България. Днес тя ще ни покаже как се прави ритуал за здраве на древното светилище Скривина. Да видим. Очистване на душата и на тялото. Ако търсите отговори на въпроси, на които не можете да си отговорите, в Западните Родопи има едно много специално място. Това е скалното мегалитно светилище Скривина, над село Крибул. То е посещавано от хората 3000 години. Тук има ритуали, които не са забравени и които хората от село Крибул все още изпълняват. Днес ще присъстваме точно на такъв. Наш водач ще е баба Нейле Чушева. Добър ден, изключително много ми е приятна. Имаш една много интересна история, как си получила силата да можеш да правиш тези ритуали. Твоята съседка ти е предала тази сила по един много интересен начин. Разкажи. Дойде, помоли ме, дума, искаш ли да ти предам моето сила на тебе? Дума, щом се решила, ще приема. Ама дума да не са нещо, защото се предава с слюнка. От едните уста пеят и ми предава на моите. Ма така с пръст? С пръст. От нейне взима, слага в моите. И всъщност така нейната сила преминава в теб. Да. Но след мене вървите, тя се самоли. Ето вече стигнахме до светилището. Сега, има тук кое е първото нещо, което трябва първото нещо да направиш? Хвърлям 3 камъна. Карам ти гости. А ти всъщност салям алейкум каза, ти поздрави камъка, така ли? Салям алейкум, поздравявам камъка. Да го питаме дали може да влезем ли? Да, и аз си казвам моето, да мога да ме пусти вътре. Според народните предания, камъка има душа. И затова и много често светилищата са големи камъни, защото те имат голяма душа. Имат голяма сила, голяма така. Сега какво след това, който влиза, аз слагам червения конец и здраве, се оставя червения конец тук, да може да влизаме вътре. Аз се тръгвам надолу и самото място тук се опалва. За да опалим болестта ли? Да. Опалва ми камъка. Е така с 3. Да не са с тек. И влизам с десния крак нагоре. Влизам нагоре, се кача. И който каквото болест има, казваме да полегнат малко така. Да може силата на така да полегнат малко. И се качват нагоре. Слагам трици. Каквото носим сол, да може на стопанина тук да оставим. Е така се слага. 3 пъти се хвърля. Е така се слага. Аз, който влезе, пак опалвам. Тъвия човек. Е така. Кълбо. Направим. Ограждам така да е кълбо. Трябва не да му оградиш. Така типично. Така. С десния крак влизаш тук. Гледник. Ай, с десния крак. Да изгори.
за тебе, за твоята болест и ти си се молиш и аз си правя, нет, си се моля. Няма на глас. Да. Това е паждам стотинки, монета. Да. И хвърлям. Или една, или три. По 3 пъти казвам. На те парите, на нас здравето. На те парите, на нас здравето. Те парите на нас трябва. И след това продължаваме. Натам. Тук трябва да минеш. След това пак и там да дойдеш. Па същото се молим. Ага, 3 пъти се 3 повтаря пъти целият там, ритуал. 3 пъти там, 2 пъти тук, 6 пъти се излиза из този ход. Да е теб. Всъщност учените казват, които са изследвали това място, казват, че така сякаш човек слиза в долната земя и излиза отново на горната земя. Влиза в долната земя, камъка трябва да го прещипе, така че болестта и лошия късмет да остане в долната земя и когато отново излезеш на горната земя, ти вече да си прероден. Това се молим. Правим я това за Иренчето. Сега ти ще вървиш тук и с това. Аз ли да вървя първа? Ти ще вървиш. Сега с гръб или с лице как? Така с листия си. Е така. Така се опираш. Айде са. Така излизаме. Това вече 6-тия път. И така. От тук ще продължим. Старите дрехи, които теб смъкваш, се слагат на дърво. Едно дърво си избираме високо и право. Да няма дреха. Ага. Да няма дреха. Това, който е болни човек, си връзва, маха старата дреха. Това е все едно си махаш Махаш кожата. от тебе. Болната кожа. И връзваш на самото дърво. Еднъж, не 2 пъти вързел. Не на възел. Не на възел. Връзваш и оставяш. И до дъното една монета. В корена на дървото. Една монета слагаме. Като да може като дървото да растеш висок, а като железо да си здрав. Ето вече тук баба Неля ми намери хубаво дърво здраво, на което да вържиме моята тениска. Трябва ли нещо да казвам? Ти си пожелай за каквото си дошла. Ага. Си казваш не на глас, Да. тук да остане всичко. Връзваш и оставяш. Не трябва да е с възела, трябва да е Така само връзваш и оставяш. Сега продължаваме нашия път, защото той не свършва тук. Ще минем през една провиралка, където според учените всъщност са се правили същите ритуали, само че с малки деца. Освен това, баба Наиле ще ни покаже един ритуал с вода, над вода, който се прави, който по същия начин очиства и изкарва болестта през вода. През водата. Истории, за чието съществуване повечето от нас градските хора не подозират. Ирена Григорова ни разказва в мистичната България, една поредица, която стартирахме през 2015 и ще продължим и през 2016. Голямо муши не падна между тия процепи, Ирена. Така е, не е лесно. Не е лесно. Бъдете с нас и утре, последния ден от годината.